Ето го и финално монтиран касетофона в Мерцедеса. Модела му е MF2910 на Alpine, или както е по-известен Audio 10 CD. При пускане касетофона си влиза в режим на инициализация първоначално, където изкарва надписа Мерцедес Клуб България, иска пин за телефона и тръгва музиката. Усилваме. Запазил съм по-бързото действие при смяна на станциите, което, както казахме, ще го усети човек, който има касетофон. Когато обаче не му се слуша радио, изкарва кабела, който в момента съм поместил в пепелника, със стандартна 3,5 мм букса, и го включва в MP3 плеера си. Така. След което задържа копчето за CD-то, последвано от копчето за изкарване на CD-то и за включване на CD-то, и се включва AUX мода. В самия AUX мод, освен от надписа, е индициран и от светене на двете лампички, които показват отвора на CD-то, които плавно премигват една след друга. Така, в момента пускаме MP3 плеера. И това е песен, която няма да фокусираме и да видим болк. Решаваме, че искаме следваща песен, макар че тази е хубава. Тръгват всички песни, които просто сме искали да слушаме, но не сме ги имали записани на дискове. AUX мод. Когато решим да се измъкнем от този AUX мод, само да намаля малко, просто отново задържаме CD. Така, задържаме. И отново се връщаме на радио. Може би MP3 плеера ми е бил намален, защото сега тръгна по-силно. Това всичко беше с спрени фарове. Съответно, дайте да го видим как изглежда с пуснати осветлението. Така, AUX мод. Да, бил е намален. Усилваме си MP3 плеера и пускаме фаровете. Ето. При AUX мод отново има леко светене на двете лампички с премигване, но вече свети дисплей останалите копчета. Ето при изгасено осветление как се вижда. И да се върнем отново към радио. Това е. Благодаря за гледането.